Покажи. Искаш ли да ти покажа? Покажи след нея. Или на горното, докато... Точно. Браво. Айде, next. Не, че наред. Как беше насам? Да. Деца ни правят. Ninja Turtles. Аз не съм го правила това. Сега как се спускаш си надолу главата, пусни главата надолу. Айде краката сега. Пусни го топът. Падала си. Не ми харесва много. Тема съм правила това. Че сега първо краката горе. Точно. Много яко. Може... Чувстваш се като професионалист. Да. Точно като Я. Дори да паднеш на земята, пак... Зой, падни на земята да видим какво ще стане. Щупи си главата и въртай да видим дали ще влезе на свеждане болница. Не бе, шегувам се. Виж, докато ти го правиш горе, тя може да го направи долу, ама трябва да стъпиш с разтворени крака. Знаеш какво? С разтворени крака, защото иначе ще изстъпиш върху нея. Ама... Не, малко... Да, тя е здрава. Тя има здрави плочки. Малко да вдигнем се едно. Не го дигай така добре. Ай да видим малко акшен. Раз, два, Ще ми отдаваш три. зубите. Unos, dos, tres. Ай, няма. Unos, dos, tres. Ай, Зои, върти са, привъртай са. Ай, върти са. Давай. Айде, отваряй краката. Браво, гледай какъв екшен.